Здравейте, уважаеми зрители, приятели и клиенти на студио Мемида. Аз съм инженер Методиев и правя това видео с цел да ви презентирам някои от нашите нови услуги. Най-напред искам да ви презентирам нашето ново фотостудио Мемида, което вече е в завършен вид. В момента се намираме в него, може да разгледате детайли. Тук вече правим различни видове студийни фотосесии, от които може да се възползвате и вие. А ако искате подробности, в края на видеото ще има телефони за контакти, на които може да се свържете с нас и да попитате какво може да получите като обслужване. Едно от нещата, които искам да ви представя като нова технология, с която сме се здобили, е безжично предаване на видеозаснемане по време на събития на живо. Може да видите резултата, ако има подходящ прожекционен екран, на който да се прожектира видеото по време на заснемане на живо на вашите събития. Друга от услугите, които искам да ви презентирам в това видео, е безжичното предаване и приемане на звук. Ето в момента чувате безжично предаване на звук, който може да се направи по време на заснемане на вашите събития и после да се монтира по подходящ начин в видеото, с цел да се получи по-добър краен продукт. Друга от услугите, която искам да ви презентирам в това видео, е прожекционен апарат с професионален прожекционен екран, който може да служи за прожектиране на различни мултимедийни аудио и видеофайлове по време на вашето събитие. Разполагаме с висок клас техника, която ви предоставя видео с висока резолюция, звук с отлично качество, локално LED осветление, електронна стабилизация на образа и други екстри, които допринасят за висококачествен краен продукт. И така, уважаеми зрители, това бяха една малка част от нашите услуги, които може да поръчате. Ние сме студио Мемида. Развиваме се постоянно, правим го вече почти 20 години и се стараем да получавате най-доброто видео и фотозаснемане. Благодаря, че бяхте с нас. До нови срещи!